Защото без тях едва ли не стази тук ще да бъде тук в Ямбол. Затова тя се стои в това. На моето поколение мога само да им кажа едно. Да вярват, че могат, че го искат и с много решение, с много труд. Когато се поставиш една цел, ти трябва да я гониш. Аз никога не се оставих да бъда победен, макар че в много от боите, много от мачовете, като и тази съм губил. Но целта ми беше всеки матч, със всяка тренировка да съм по-добър и по-добър. Затова на всички мои колеги в детските ми отбори, в юношките ми отбори, в младежките отбори, в ЦСКА, в националния отбор, в Барселона, където съм играл, на всяка един, аз продължа на тях. И това е един подарък. Но също не забравям, че вие